Извинете, ма забравихме да ви кажем здравейте. Здрасти. Здравейте, и аз трябваше да го повторя все пак. А тук пак решихме да подсъкаме Far Cry. Ще заведем някаква база по средата на някакъв си остров. Някакви тъпоти тук. Акули има. Акули! Сърнички бягат чак. Сърнички. Абе, първия клип да сте го гледали, но сега такова. Чакайте, че... Сега става опасно. А сега се скрихме, защото тук майче щяха да намерят. И затова реших да се скрия. А сега търсим лодка. Тук това е някакво селце, нашо ли, не ли нашо, не знам. Това пак е база на лоши. Бе, ние сме отшли там да завладяме. Там ще се завладяме. Тук те хора са бати безотговорни. Фърлят си бокуци по средата на океана. Сега видяхме как един тигър гони сърничка. Дано и вие да си го видяли. Ако гледате внимателно или изобщо ако гледате. Там има лодка. Ми са видя на мене. Или се бъркам. И мен така не се видя. Май стара лодка обърната. Неизползваема. Това бъга е супер бързо. Моя приятел може да потвърди, карал съм го и аз, той го е карал. Но той може да потвърди. Защото аз потвърждавам. Тук това са лоши. И не искам да ме разберат и най-вече бандата на лъщи, затова няма да стрелям. Но проблема е намирането за лодка. Сега лодка търсим. Намирането на лодка. Извинявайте, че се обърка. Идва. Сега лошите нагонят, но не знам, може и да са се отказали. С едно симпатично джипче, което лично мен не ми прави огромно впечатление. Тази на кефи. тази кула да доста я видяли отдясно, покажи я пак. След малко. Ето там има две кули. Жадни за хора. Покажи им кулата отдясно е. Сега ще покажем и нашата кула. Кулата, където сме я завладяли. Една от 25 сигурно куличи и повече може да са. Ето я. Супер е куличка, тако. Ето. Въженци си има там. Вижте пред залез, каква красота. Само дете и те бандити бъркат работата. Сега ние малко се отдалечаваме от целта си пак. Сега може да гледаме и да завладеем и друга база. От една база може да стане на две, що да ли? Там малко ще се опитаме. Малко се разгневи един. Те са убили. Вижте сега те как са убили сърна. Горката сърничка. Нямахме възможност ние да я убием. Какъв груб свят. Между другото, Far Cry 3 ви я препоръчвам за сваляне. Защото е много яка. Far Cry 2 също е, но... Ма Far Cry 2 е много по-гадна, по-не е реалистична. А пък тази е по-реалистична, по-хубава. Ние лично сме маняци на FIFA и Far Cry, но най-вече на Far Cry. И всички версии сме ги цъквали там. FIFA дълго сме играли. PlayStation чак FIFA играем. PlayStation Far Cry. Сега аз ще чудя какво да правя, защото гледам, че хората са много. Да. Това и е правилно. А сега вече ще рискувам. Само да ви кажа, миналия път за 3 минути завладяхме цяла огромна база, тук за 5 минути не може да завладеем една мъничка база. Но има и лоши дни, има и хубави дни.
А сега мисля, че няма да успеем. Но те май и не се отказаха, другите почнаха. Отрепахме един, имахме сполука. А отдолу на коментарчетата, ако обичате, който има профил да пише дали харесва там, коментира, нито дали харесва как играем. Аз се надявам, че ще ви хареса като цяло нашата игра. А сега и колко шумите ще ни свършат. Сега и шумите са ни насвършвани. Ето да ви покажа картата. Какво става? Опа, изпуснахме един изстрел. Успешен ли беше? Да. А е тук нещо почнаха. А сега тук запалихме огън. Само да не запалим нас. Вече и почна. Предвидях го. А сега ще гледаме повече да спасяваме живота. Отколкото отнемаме другите. Отколкото да отнемаме животи. Тази лодка пуста, изпуста лодка, къде се е завряла, бе? Ето я. Бро. Виж тази сърничка. Трепига, бе! Точен, моя приятел, точен. Ние решихме да спрем на пауза. За да призаредим скоро шуми. Сега мислим другия остров да идем да заварим. Оп, ето лодчица, дами и господа. Сега ще гледаме леко по леко да се измъкнем да ни навидят. Дано. Няма ще главам, аз не мога. То мой приятел певец. Идете го слушайте, той е малко луд, прави си шеги. Но аз ще се шегува, бе. Ние сме спортисти. Те песни при нас. Между другото, тук интересно ща. Не го слушайте, че съм луд. Правим си шега с него. Крайзи. Гледайте как ги изпаква, като някакъв. Сега тук без да искахме направим и пожар. Пристрастение. Чак пожари да ихме направим. Гледайте какви глупости правим. Вижте, даже и тук има кръв. Чанчика пак то си носи. Някаква женска чанчика с бижунца там. То го видим то. Чакай да го... Ония го братя сам да ви кажа другия дед го украде. То пак парички носи. Да не остане без кифа за обяд. До там викам сотката да идем. А сега тук вече не знае какво да правим. Не знаем какво да говорим. Пошегувахме се, попяхме се. Оф, ей те варели, варелите. А тук вижте има... А кола ли? Кой това е? Патки ли? Тук има патки. Трепигата акула. Тук има една акула. Трепига. Няма смисъл, защото трябва да си хабя патрони, типа по-добре да не си ги хабя. По-добре да не изяде, да. А сега ще търсим лодката. Лодката, кьора в лискари.
Това вече е пожара, където направих. Сърнички бяга. Тук, вижте, там има тигър, Тигър. където искаше да подгони зърничките, ама те избягаха. Горките. Създания на природата. Към острова ли бе? Към острова отиваме, нали? Да. За коза обикаляме. Да се набутваме проблеми. Сега, Давай направо към острова вдясно е. сега по-добре да избягаме, че тук има лоши. Ето ги, те са зад нас. Карай напряко. Върти вдясно. Така, дай направо само. Ти можеш и направо да караш, ти лоши нямаш да навидат. Тук паркирай, спирай. Не, дай още малко напред. Оп, още леко. Тук хората мрежа за рибка си фърлят. Спирай тук. Дано не станем подозрителни. Макар това много трудно ще стане да не сме подозрителни. Те веднага почват с куршуми. И ние му връщаме. Отвръщай на огъня с огън. Бах ти рибарите, бе. Тук има и шарани. Шарани. Скумрия. Пастърва. Паламут. Морска риба. Коста, бе. Не знае, че ще шугува. Сега ще гледаме да завладеем базата, ама ще стане малко трудно. Щом като знамето е дигнато, значи има лоши. Знаме, има и проблеми има. Знаме, няма. Проблеми няма. Вижте как се знаем приказката. Ето, колегата тук нещо се е разпиштолял. В главата ли го цъвкаш? Давай, не в главата. Убихме колегата. Камъни ли фърли? Не. Запали. Идват тук разгневени селяни. Не бих казал граждани. Тоест ножката май ще не... с ножката ма се насра. Сега ще гледаме по-добре да победим. Да оживеем. Тук... Той ни навидя и ни се прома... Завладяхме знамето! 13 минути, 28, 29 и 30 секунди, за да заведем. И това беше от нас. За Чао! Бай-бай.